Днес ще правим реакция на една песен. Това е първия ми клип от нова поредица реакции. Надявам се да ви хареса. Ако е така, пръснете лайк и се абонирайте за канал. Останете да гледате. Ако ви харесва и искате още реакции, пишете в коментарите на кои песни нови и на кои хора. Може и на неизвестни. Така, слагам слушалките, понеже в момента така ще ме чувате през телефона. Скоро ще си взема микрофон тук и камерка. Лека по лека ще вгрейдаме. Песента, която ще реагираме днес, тя е на нов изпълнител с 1090 абоната. Фипо Дрога. И нека да започваме. Да видим кой е правил музиката. The official performance video for Fipo Droga. Може да слушате всички платформи Tidal, Deezer, Apple Music, Spotify. Да последвате Fipo така. Produced by Alexandro. Както виждате. Directed by Йоана Бакарджиева. Текста на Филип Филипов, Фипо, Петю Лозев и Александро, този, който виждате, Urban Movement. Нека да видим какво ще ни представи той. Добре, започва добре, 4K видео. Ще го зададем на 4K на голям екран. Защото може да го позволим да снимаме на 4K. Първи кадри. Доста добър шут и този бляскав ефект, но имаме една забележка без скейт места. Белия свитчър не се връзва много с зелено кафевия панталон. Фипо Дрога. Директът бе Йоана Бакарчева. Без теб да дишам не мога. За мене ти си силната дрога. Пейса за момиче, което за него е дрога. Както знаем, в повечето песни за любов са пеят такива неща. На 4K го гледаме, както виждате. Снимано е, може би, в София. Настроеш да продължаваме. И пак с времето се гоня да те имам да си моя. Както забелязвам, аудиото е роботизирано. Има аутотюн. Моят съвет е малко по-малко аутотюн да използваш. Иначе нищо лично. Липсваш ми като дъжда на мръсна жега. Песента е регетон. И е снимана на локацията, както много други песни, Небостъргач. Явно тази песен ще разказва история. Аутфита е бяла шапка, тъмни очила, с бяла тениска и яке, худи предполагам. И кафяв панталон, ако беше панталона в същия цвят, щеше да бъде по-късно. Усещаш ли го сега? С него си като в чужди легла. Само дай ми знак и ще те спася. Когато той заспи, избяга и ела при мен. Много добър шут. Green screen. Навън. Както го направи с още както миналия ден. Кажи му да, да, че приятелка си. Както забелязвам по стила му, мога да кажа, че това е Криско 2.0. Че за каква ти мисли, ти не си такава. След това звъни ми, опочи се от него. Обработката и заснемането е добро. Евала на човека, който го и правя. Щастна и не